Пионерите в Таро не са просто автори. Те са хора, които са се опитали да разберат какво стои зад символите. И няма как да не споменем Папиус. Лекар по професия и мадьосник по призвание. Папиус има огромен принос за развитието и тълкуването на Таро. Той разглежда картите Таро като книга, свещен текст, кодиран в символични изображения. Доразвива идеите на Елифас Елеви и свързва Таро с еврейската азбука. Кабала, алхимията, числата и цветовете. В неговата система Таро се превръща в път на душата. От невежество към просветление. През 1889 година публикува Таро на бохемите, един от най-влиятелните текстове за тълкуване на Таро. През 1909 година издава Предсказателно Таро, където показва как картите могат да се използват като инструмент за гадаене. И резултатът е огромен. Благодарение на него. Днес имаме една от основите, върху които изобщо можем да говорим за Таро. Бихме искали да завършим с негов цитат. Часът наближава, когато изгубеното слово ще бъде намерено отново. Затова никога не бива да се страхуваме да говорим открито. Словото достига само до онези, които трябва да бъдат докоснати от него.